Здравейте, хора! Както виждате, днес играем един с вас за транс и ще караме Solaris Urbino 8 и Буиния 100. По сега ще го наглася в посока Райнек. Райнек го гурне. Да, там има устроленка Райнек. Както виждате, днес играем с Ем Драгън и с София Транспорт, наши гости, нашите са наши участници. Линк за техните канали долу в описанието, абонирайте се. Аз тръгвам. Ем Драгън, само... Да, нито моето, нито твоето. София Транспорт. Не го казвай, защото аз не мога да го... Това казвам без да го казвам. Абе, как да го обясня, не знам. Ай, така, хора, ще ви покажа един много по-прак път до Райнек. Ама сега, ако някой ти го напиша в коментарите и се ми потасире... Аз няма да го казвам. А? Еми, защото не искам да ми го знаят. Не, не трябва да се зна, не трябва да се казват такива работи по YouTube. Аз не трябва да се казват. Видеята не трябва да са с авторски права. Ма ти просто ми каза името. Не ти го казах. А? А как се обърна към мен? Еми аз ти виках Ем Драгън, докато снимам. А сега не снимаш ли? Снимам. Да, мен най-близко, докато се обърна към мен, с епото на име, което пускам да е името на канала. Не, аз казах, че ще дам линк за канала ти долу в описанието. Не е така. Не съм ти казал. Помниш ли, че преди ти дадох лик за канала ти? Да. Ем Драгън, ти ли си? Аз съм ли за теб? Да. То я съм се, аз проверих дали си аз съм. Аз съм към другата посока към Райнек. Модела на Ютонга ти! Да. Яко! Thank you.
Ако пристигнахме, ще трябва да завършваме с видеото. Общо взето, хора. Това беше видеото. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, поставете му по-ди лайк, абонирайте се. И от мен, хора. Чао.